Здравейте, ние сме доктор Валери Малев и доктор Валентин Панайотов от клиники Dermact. В това видео ще ви разкажем за промоционалните пакети, които предлагаме в момента, кой е най-подходящ за вас и как да комбинирате най-ефективно процедурите си. В момента може да избирате между 5 промоционални пакета, които съчетават инжекционни и апаратни процедури. Подобрали сме тази комбинация от процедури, защото те доказано повлияват както дълбоките, така и повърхностните слоеве на кожата. В това видео конкретно ще ви представим нашия пакет от процедури Blush, който комбинира апаратната процедура HIFU и инжекционната процедура FillArt. Този пакет е подходящ най-общо казано за хора, при които се наблюдава увисване. Хора, при които имаме изразени назолабиални гънки, хора, при които виждаме едно нарушаване на контура и на овала на лицето. Доктор Панайотов, ще ни разкажеш ли повече за първата стъпка от процедурата, а именно неоперативния лифтинг с HIFU? HIFU представлява апарат за неоперативен лифтинг. Чрез фокусирането на ултразвука ние загряваме подкожието до 70 градуса. Слоят, който загряваме, се нарича СМАС или съединително мускулно тъканен слой. Този слой играе ролята на подвижния скелет на нашето лице. Чрез загряване и контракция на мускули и колагенови влакна, ние придобиваме едно повдигане и изглаждане на кожата. Нещо, което аз много харесвам за концепцията за СМАС е, че това всъщност не е слой. Слой, като кажем слой, представяме нещо тънко, нещо финно, нещо даже крехко. СМАС всъщност е една система. СМАС е, както каза ти, истинския скелет, върху който се крепи нашето лице. Той обхваща тила, целия скалп, цялото лице, цялата шия стига чак до ключиците. И всъщност това е една система от мускули и съединителни тъкани влакна, които наистина могат да се контрахират, наистина могат да се свият, както всеки един мускул и по този начин наистина да постигнат лифтиране на лицето в определени зони. Да, точно така и за това чрез HIFU ние се целим с въздействие точно върху този слой. Чрез нагряване на тъканите ние стимулираме тази контрактура, която придава лифтинг ефекта и изключително добрата визия на пациентите след това. Ефектът на HIFU се разделя на два типа. Моментен, който пациентите виждат веднага в кабинета, и такъв, който се проявява с време. Този период може да бъде между 1 месец и между 2 месеца. Какво се усеща по време на процедурата HIFU? По време на процедурата HIFU пациентите съобщават, че изпитват лека болка, която е съпроводена с чувство за затопляне. Процедурата няма възстановителен период и човек може да продължи ежедневието си напълно нормално. А има ли някакви противопоказания за тази процедура? Има ли някой, за който тя не е подходяща? Тази процедура може да се каже, че не е подходяща единствено за хора с изключително тънък мастен слой. Защото ако стопим допълнително този слой, кожата ще увисне още повече. Затова препоръчвам пациентите първо да ни посетят за консултация. Тоест, най-общо казано, за по-слаби хора, за хора с по-слаби лица, HIFU по-скоро не е подходящо. Точно така. След HIFU пристъпваме към инжектирането на Skin Booster FillArt от Chroma Pharma. Точно така. След като се направи HIFU процедурата, пристъпваме към инжектирането на бустера. FillArt на Chroma Pharma е една комбинация от полинуклеотиди и хиалуронова киселина, която много мощно и много ефективно стимулира нашите клетки да произвеждат нов колаген. Комбинацията е така подбрана да е подходяща за практически всички типове кожа, както за млади, така и за по-възрастни, както за кожа, която вече има образувала фини бръчки, но и за кожа, която все още не е загубила чак толкова много от колагена си. Защото, както знаем, след 25-та година естествено производство на колаген се спада драстично. Има два продукта, които използваме от серията FillArt, FillArt Next и FillArt Eye. FillArt Next е по-плътният продукт. Продукта, който използваме за лицето, за шията, за деколтето, в някои случаи за дланите, дори и за коленете. Инжектира се с игла, макар и малка, усещат се леки боцкания, обикновено няма някакъв допълнителен възстановителен период, който очакваме от тази процедура. По-лекия продукт от двата е FillArt Eye, който, както подсказва името му, е насочен за околоочната зона. Това е една зона, в която кожата е много тънка,
масните жлези са много малко, потните жлези също са много малко. Изобщо естественото хранене на кожата в тази зона, естественото обновяване е доста ограничено. В същото време тази зона е изложена на доста вредни влияния. Като започнем попадането на ултравиолетовите лъчи от слънцето под вертикален нагъл, честото разтъркване и травмиране чисто механично при сваляне или при нанасене на грим. Затова имаме нужда да подхраним кожата на клепачите. За какви пациенти ще бъдат таргетната група на Филарт? Както казах, Филарт няма конкретен всъщност таргет или конкретна група от пациенти, за които трябва да насочим тази процедура, тъй като в зависимост от количеството, което се използва, в зависимост от честотата на процедурите, всъщност можем да адаптираме много ефективно, както за по-възрастни, така и за по-млади пациенти. И всъщност, стимулирайки производството на нов колаген и еластин, това, което виждаме реално на кожата е една подобрена еластичност, подобрена текстура на кожата, подобряване на порите, подобряване на финните бръчки, особено тези около очите, тези по челото. Използвайки комбинацията от полинуклеотиди и хиалуронова киселина в Филарт, ние много мощно стимулираме производството на колаген и еластин, както казах. Това, което виждаме реално, това, което се променя, е, че се подобрява текстурата на кожата. Кожата е много по-хидратирана, много по-еластична, намаляват се финните бръчки, дори се намаляват и порите. Ако можем да обобщим, с пакет Blush ние предлагаме на тези от вас, които забелязват увисване и загуба на еластичност на кожата, неоперативно лечение без възстановителен период. Изгледайте и останалите видеа в канала ни, за да видите другите промоционални пакети, които предлагаме, а за всички подробности около условията на пакетите може да посетите нашия сайт dermark.bg.